Обаче да поговорим и за дезинформацията с дигиталното евро. Какво сте чували? Защото аз съм чувал какви ли не бивалици, че ако се въведе, спестяваните на гражданите ще ли да изчезнат, банките им да ги откраднат и така ли? Вижте, това е реален сценарий, не е съвсем дезинформация, защото ако действително се допусне държавите членки да не участват в решаването какви ще са лимитите на портфейлите, а само Европейската централна банка, и тя има наистина само, тя е единствено, тя контрол върху всички решения, да, има такъв вариант. Защото, нали, пак казвам, този въпрос, който се повдигна за това вие да нямате банкова сметка, а пък в същото време да извършвате дигитални плащания, то откъде ще дойде този ресурс? Нали, тук някъде някой трябва да ви захрани. Нали, и той не е, как да кажа, не е съвсем лишен от логика този въпрос. Защото ако приеме, че един 18 годишен човек му дадем един лимит от 3000 евро, както в момента се говори, че примерно би могло да е такъв лимита, 3000 евро и той да не работи, да не учи, но да се разплаща, нали? Той няма за какво да е в социума, няма защо да ходи на работа. В същото време, следващия момент, в който свършат тези провизии, нали? Защото дигиталното евро ще промени активите, ще промени профила на банките. Нали? Затова сме толкова всички, как да кажа, говориме за това и за това повдигаме темите, които повече от година вече се обсъждат в рамките на Европейския съюз. Знаете ли на какво ми прилича този проект? На изкуствен интелект, който е излязъл извън контрол и прави каквото си иска в момента. Днес четох едно такова много хубаво заглавие. Изкуственият интелект прилича на зубрач, ама с много грешки. Не, защото тук явно Централната европейска банка иска да... е техен проект, наистина е на Европейска обаче централна тя излиза извън рамките на всякакви правила, с които сме свикнали. Така е, нали? Точно, пак казвам, повтарям се за пореден път. Това е най-голямото опасение на всички. Да не прееде с роля, която да предизвика масови недоволства в държавите членки, защото финансовата стабилност и суверенитета на всяка една държава се е водеща за всяка една държава членка. Доколко нашето правителство е запознато с тези проекти? Ще излезе ли с някакво становище или в момента те се занимават с по-важната задача да овладеят тези настроения против еврото, да преминем по-гладко в този период до 1 януари? Ами аз мисля, че има достатъчна експертиза в БНБ, в Министерство на финансите, така че би следвало да започне да се... чула, аз затова ви питам. Би следвало да започне да се говори институционално. Би следвало, но вие ме оплашихте с този разговор, аз да ви кажа. Защо да не ви плаша? Не, защото такива неща не сме чували, нали, до сега. Това е някакъв проект от бъдещето, който ще ни го наложат скорострелно някакси и ние